Са се изчигени си специално. И за патрона много специално. Айде, Исусе! Айде, специално! Айде, Исусе! Айба, Лузия! Айде, Исусе! Айбаро! Ой, Исана, Исана! Arabamız selamlar. Evet, agam içi de gelsin, işsizli içi de gelsin. Oh. Ay dedeceğini lan o ne, aman aman. O mazala mazala. За най-добрия специално, за най-готиния. Даваме Дионус. Може гай, Денис. Али малко по-бързо, защото нямам време. Е, Женага. Симо! Стопаво чиво! Женали. Нямаме време. Ержанага, бира се. Ержанага, млявам ги си. Еше. Ержанага, буйр. Саде би анонсна болумак истиорам. Ола били се кызанлари. Децата малко да се приберат. Малко, немо места. Дю савията каза.